Остана на какъв? Нищо чиста ми обувката. Аз тъпчелата с колети на мен, бе. Ай, уче! Маш! Диня! Браво, бе! Свалей, помпи! Помпай! Давай, давай! Дай, фак! Нещо! Айде, Дани! Давай! Справиш го! Давай, дай, дръж, дръж, дръж! Прям го, дай страдал! Ти крехли, бе! Махни се, махни се! Дръж му отстрани, настъпи ги! Настъпи ги, настъпи ги! Браво, браво! Дай, държиш го, дръж, дръж! Дай, дръж, дръж, дръж! Дай задна! Добре. Как чакаш, ще сега имаме задна, да. Нацапах се обувката за видео. Трябва го оценяваш. Греш! Горе! Дай фак! Аре, Дани! Аре, бе! Дай, драган, драган! Пак си цапах обувката. Сега я чистих. Давай, давай! Дай, справим го! Вау! Дай са страл! Дай, дай! Помпай! Давай! Дай, дръж, дръж! Браво! Дай, Драган! Браво, браво! Само тежко! Драган, али? Помпай! Помпай! Помпай, дай! 5 секунди! 5 секунди! How do you stay so strong?